По време на днешното разпоредително заседание Ченалова и нейните адвокати твърдяха, че голяма част от нарушенията в обвинителния акт не са поправени. Въпреки това съдът прецени, че са покрити минималните стандарти, за да бъде ясно обвинението, и даде ход на делото. Тръгна, доволна съм от решението на съда. Ще чакаме решението на апелативен специализиран съд. След като на делото се дава ход, обвинителният акт отговаря на изискванията на НПК. Ние сме юристи и напълно сме наясно, че в това заседание се обсъждат процесуалните нарушения. По наша преценка има такива, но от друга страна ние сме зависими от новите процесуални норми. По-голямо доверие имам на съда от гледна точка на това, че пред него ще можем да изложим аргументи, които да бъдат чути, и поне съда ще направи, ако и да е наказателен състав, усилия да разбере същината на това обвинение, колкото и да е така неясно. Румяна Ченалова е подсъдима за престъпление по служба, извършено докато е действащ съдия през 2013 година, и за съставянето на документ с невярно съдържание. Първото заседание по делото ще бъде в края на септември, като на него ще бъдат разгледани експертизите. Ще бъдат разпитани и свидетели, между които и бившият шеф на ДАНС Петко Сертов.